И какво става, хора? Днес цъкаме малко в Guildcraft, No Debuff. Тук цъкаме малко No Debuff в Guildcraft. Ето. Аз не мога да оцеля половин час, хора. Сигурно някой ден ще има клип в Пив България. Опа. Бъднем клавиатурата малко. Хора, бъгна ми дъбавето. Оправя се. Толкова комбота ми върчи. Сигурно после може да има клип на кампата. И знаете, поради дългото време, което не съм качвал клипове, просто даже нямам време. И сядам тук на компа, ама не намирам време да снимам. Опа, мислех, че ми се изкараха хилтките. Не. Еми, хора, последни хилтки. Какво правим сега? Ма той ми върти ужасни комбота. Добре, хора, то как прецени точно? Омага. Пак ми докна да бъде. Добре де. Хора, джиджи сме. Половинка, честито. Да, ще направя. Сега ще изиграем една ванила. Само да намери и ще изиграем една ванила. Даже не мога да стъкам едно Team PvP. Ще изиграем едно Team PvP. Само се съберат в Team PvP-то. Няма да играем Team PvP. Ще цъкаме Джейпо. С лекчета.
Така, стринт по 8 минути. Сет и 64 лева. Добре. Ехе, хора, какъвто е? Ма, забрах да изям лева. Ма, хора, какъв е тоя? То се хаке. Майка че, бе, педжарас. Извинете, хора. Ливо. То се подскача, върти се и ми би комбота. Бас, пича. Бил. Не. Ай, пак много дебил. Той не ми даде да стъпя на земята. Наби си хелтка. И аз бия една. И той наби още една. Хора, какъв е това? И да, както казах, хора, ще има клипа в България. Това ма хил на мене. Но аз нямам проблем да пича. Това е пич хил на мене. В България ще снимам и тази вечер сигурно към 12 ще има клип на CS. То пак бих е бил. Еми хора, мисля това да бъде от клипа. Това бях аз, това бяхте вие. И ай, чао!